Здравейте! Аз съм Мария Николаева Ангелова, Кака Мари, Леля Мари, Баба Мари или просто Марето. И тук съм при вас със следващата приказка от Патиланско царство на Рамбо Силек. В приказката се разказва за Вършидба. След жътвата, когато трябва да се изчисти житото от житните зърна да се, да се изчистят от сламата, да се казва вършитба. И това се е ставало върху хармана. Хармана е кръгло място, равно кръгло място, където се слага житото, и един кон се впряга с, с диканята, диканя, и така се изчиства житото. Диканя е голям дървен уред, а, който е много тежък, защото вътре целия са забити остри камъчета в, в редички. Тези камъчета, когато са обърнати към житото, го изчистват. Но заради, за това също се качват отгоре децата, хората се качват върху, върху диканята, за да тежат и коня обикаля в кръг, за да изчисти житото. Та за това става дума в тази приказка. И така, всички на работа. Драги ми смехурко, жътвата се мина, вършитба настана. Нашият стопанин пригласи хармана. Диканята стегна. Приковача рача от зад моста заведе конете. Добро утро, рачо! Добро утро, коста! На моите вършачи подкови нозете, че утре ще ронят вече класовете. С гвозди и остри Подкова ги, Рачо. Аз гледах и тощ час една майстория през ума ми мина. Трябва завършитба и аз да постегна моята дружина. Гвозди намерих. Подковах най-първо моите обуща. Подковах и стойча. И баба преварих, докле още спеше, чехлите и нови с гвозди нашарих. До тук лесно беше, бате пътилане, пришепна ми Стойчо. Но Козлю, Татунчо, Бабения Шишко не са подковани. С тях как ще стане? Не греши се, Стойчо. Леснина чудесна и за това зная. От дърво обуща ще им издълбая. Гвозди отдолу, връщици отгоре и ще им ги привържа. И ето ти още помощници трима за харман готови. Но за той ни дума ти не дей говори. Рекох и направих. От дърво издялах шест чифта обуща. Подковах ги гъсто, връзки им поставих. Премери ги с кришом на моите вършачи. И така, приготвен, чаках да се здрачи. После да се съмне. На сутринта рано Чичо Коста стана. Насади хармана, докара конете в тежката диканя, впрегна ги и викна: Карай, патилане! Това снопе златно на жито ще стане. Седнаха зад мене стойчо. Мина, Кина, баба Цуцулана, своя шишко хвана и с него пристигна на нашата диканя. Подкарах конете. Хайде, Дорчо, Белчо! Алаподир малко не знае как стана от хрък надалече баба Цуцулана. Но не се разсърди. Засмя се и рече. Я, гледай как скочи от чистия въздух. Подмладик се вече. И отново седна. Пак шибнах конете. Тъй карах до обед. После Чичо Коста ме смени и рече: Стига, патилане, почини си малко, че силно напече. Отидох на сянка и баба пристигна. Изусе, поседна, дремка я обори. Тя се попрузина и очи затвори, чехлите и нови донесох отгоре. Пред нея ги сложих, знак на стойча дадох, обухме котака, козля, дебеланка, влязохме в хармана. Моята дружина взе назад да бяга, но аз строго викнах. Тук готованци, който знае да хапва, трябва да помага. Вик и смях настана. Стресна се от дрямка баба Цоцолана. Наху без да види новите си чехли и хукна в хармана. Ето ги тук на кръглия харман. Всичките са сподковани обуща. Абре, патилане, какво си увързал моето малко сладко мими? Нищо, бабо, нищо няма да му стане. Погледни и мене, и стойча, и тебе. Завърши, ба всички, днес сме подковани. Баба ме подгони и дълго вършахме. Поскара ми се малко, но много се смяхме и куп златно жито над вечер отвяхме. Поздрав най-сърдечен, драги ми Смехурко, твой приятел вечен, весел патиланчо.